Здравейте, госпожо Рашиди. Бихте ли се представили? Здравейте! Казвам се инженер-химик Габриела Рашиди. Какво представлява професията на инженер-химикът? Бях чула, че любовта била химия и реших и аз да кандидатствам, за да разбера дали ще се срещнем. И ако това е вярно, както казват хората, представете си какво ли би станало, когато смесим любовта към химията с интереса към инженерството. Спокойно! Търсеният не винаги резултат е експлозия, а по-скоро човек, познат като инженер-химик. Ето ме, това съм аз. Името инженер-химиците са смесица между учени и инженери. Затова от нас се очаква да имаме отношение към разумното управление на природните ресурси и опазването на околната среда. Как изглежда вашето работно място? Понякога ще ме видите да прекарвам по-голямата си част от времето в лаборатория с ученици, защото съм преподавател в училище, облечена в бяла престилка, работеща над експерименти с децата. Друг път ще ме срещнете в някое голямо производствено предприятие, за да наглеждам протичането на сложни технологични процеси, за да контролирам безопасността им като изпълнение и когато имам възможност с учениците да посетим този завод. Можете ли да опишете един ваш обичаен работен ден? Работата ми е доста динамична. Основните ми отговорности са свързани с подпомагане на ефективното протичане на различни процеси. Давам указания за методите на работа, последователността на операциите и контрола на тяхното изпълнение. Участвам при внедряването на новите технологии, на проекти за усъвършенстване на вече действащи технологии и разработвам нови продукти. Какви според вас са най-важните умения, които трябва да притежава инженер-химика? Контролът и постоянството да се учи цял живот. Но вече 20 години с натрупаният опит идва и едно усещане за правилното решение при нестандартни ситуации. Следователно, опитът и знанията трябва да бъдат в баланс. Самооценката също е важна. За мен човек трябва да притежава умението и силата в характера да се самокритикува, да иска все повече от себе си. Какви според вас са най-важните лични характеристики, които трябва да притежава инженер-химикът? Да не спира да си задава въпроси, да бъде търпелив и накрая колегите да сумее да работим заедно в екип. Не на последно по важност е да не се страхувам да призная грешките си, защото те винаги ще ги има. През какво обучение трябва да премине един човек, който би искал да стане инженер-химик? Имам бакалавърска и магистърска степен по технология на материалите и материалознанието от Химико-технологичния и металургичен университет в София, така нареченото ХТМУ. Образованието ми даде самочувствие, себеувереност, но и уважение и смиреност пред науката. Инженер-химици в България дипломират в два университета – ХТМУ в град София и професор Златаров в град Бургас. А каква е средната сума, която получава тази професия? Много зависи от реалната ми оценка като специалист. Се получава като разделим самооценката си
на тази, с която хората ни оценяват. Знанията и уменията не са толкова бързо ликвидна стока. Бихте ли разказали какво най-много харесвате в своята работа и какво не чак толкова? Провокацията. Ежедневните ми предизвикателства са свързани с гладкото протичане на технологичните процеси и гарантиране на дълъг експлоатационен живот на крайният продукт. За да заобичаш това, което правиш, трябва да го разбереш и да вложиш истински усилия. Удовлетвореността идва, когато е доказана фактическата и еднозначна полза от свършената работа и постигнатите цели. Понякога времето не ми достига. Иска ми се да забави малко. Благодаря за отделеното време.